Как да се моля? Ние не се молим на Мария, не се молим на светци и не се молим на Вселената. Ние се молим на Отца в името на Исус, чрез Святия Дух. Къде да се моля? Можете да се молите лично, можете да се молите публично. В Библията ни се казва да влезем в една стая, за да се молим. Казва ни се също да се събираме заедно като църква и да се молим. В каква поза да се моля? Сърцето е по-важно от всички пози. В Библията хората се молеха седнали, изправени, коленичили, с лице към земята, с вдигнати ръце, с вдигнати очи към небето. Най-големият въпрос, който хората имат, е за какво да се моля. Имам много просто решение за вас. Молете се с молитвата на радостта. Тя включва благодарност, хваление, изповед, другите и себе си. Сподели в коментарите как ти се молиш. Нека заедно се насърчаваме в тази красива връзка с нашия Небесен Отец.